съм пълна, а това е чата с кучето. И днес ще изчакам с кучето. Така, нека да започва. Сега трябва да се напише името, моето е Плана. Кучето се почесва зад ухото с лапа. Как? Много дали не се правиш, как? Хора, признаш, че е бот. Да се почеша само. Еми, това бе за днес. Надявам се да ви харесало. Това помня, че приятно беше да се чата с теб. Ай, това беше за днес. Няма се да харесало. Ако искате да разберете кое е песента, е там горе и тук пише да е верно и тук Индиго. И така, ако ви е харесал клипа, дайте му един палец нагоре и... Ай, чао!